Още в ранната утрин в столицата беше извършен традиционния водосвет на бойните знамена и бяха положени венци пред паметника на незнайния войн. За загиналите герои! За по! Чист! За първи път от 2009 година насам в ежегодния военен парад непосредствено след това беше извадено и тежкото въоръжение. Хилядите нетърпеливи зрители видяха над 1300 военни, повече от 10 типа самолети и хеликоптери и близо 40 сухопътни машини. Президентът и върховен главнокомандващ на армията Росен Плевнелиев прие почетния строй и произнесе тържествено слово. Днес се прекланяме пред българските бойни знамена и пред подвига на героите, които с цената на живота си успяха да ги опазят и да не допуснат нито едно от тях да попадне в вражески ръце. Народът пази спомена за своите смели и храбри чеда. Официалните чествания приключиха точно в 12 с тържествената смяна на караула пред сградата на президентството.